Здрасте. Сутринта като станах и това видях. Сняг. Всичко покрито със сняг. Аз нощи 12 часа. Нямаше нищо. Горката Миловчица. Затрупала се. Ужас. Сняг, сняг, сняг. Че има сняг, ама... Нива. Ето и работила колата. Се е разтопил от къснега вече. Котлона! Язовир и сняг. Още ме изненадаха две рибки вечерта. И тия, които чакаха, но пак файда. Ето и ще има и за тая година риболова. Чао, че бая хладничко.